taki świński ostrów. Ty to parodia, ja to zapraszam. Zacznij sobie na parking, a na kilka. Kilka? I lopata. A ma ty mamy na miasto. Ja tu pojdę bombiczkę się ma na daje. Michael Brown, ten bar miasto. Ci zlazą kiwciczki. Нямам първи спомен. Някак си с течение на времето изолирах детството си. Затворил съм го там някъде вътре в главата си и не искам да се сещам за него. То не беше хубав период, не. Отчасти имам проблясъци понякога, които си дълбаят вътре в мене. Въобще не се живее хубаво, така отвратително е това да си в дом. Курва или престъпник можеш да излезеш оттам, те за това затворите са пълни. На улицата е по-нормално. Прекофите е по-лесно. Спал съм по изоставени къщи след като излязох от дома, тъй като ме изключиха изведнъж и най-стука утре там какво да направиш. Никой нищо не ти казва, не те забелязват, не видим си, съжалявате ме отдалече да не вземеш да ги ухапеш, ако се приближат. 2-3 години е така движих, изкарвах пари честно, прекопавах градини, буклук съм изхвърлял, сега и приятелка си имам, дай Боже, искам и деца да отгледам като хората, макар че много ме е страх. Седях в едната стая, тя отиваше с тях в другата, събличаше и започваше да се бори с тях. Тя не заключваше вратата и аз гледах. Тя го знаеше това. Тя нямаше само един приятел, имаше трима, лекар, полицай и един друг. И винаги е било така, никога не е било друго. Тя готвеше само пържени картофи и боб, беше медицинска сестра и не ходех на училище, при нея учих, в нейното училище. И при татко, като живеехме, пак беше така. Пак идваха тайно мъжете или ме водеше от тях и се бореха, чувах ги, викаше се едно я боли. Страх ме в този живот от майка ми. Не е останало нищо в нея. Тя може да ме убие. Майната и на майката. Майната и на майката! Майната и на майката! Ама и усътора, ни попътна на хора. Тещо има буклук човяшки, изроди убийци, манапити башки. Аз исках да го продам. Не можех да се върна с него на село. Имаше един грък, Нико се казваше, към 30 годишен, каза ми, че е намерил едно много добро и богато семейство, което иска да купи детето. Имат къща, голяма къща, имат кораби и детето ми ще живее добре. Не ги видях хората. Бях решила, каквото и да става, да го оставя в дом и с мъжа ми окончателно да се разделяме. То ще с първото, като стана така, той почна да ме нарича убийца. И в едно легло избягвахме да спим, за да не забележи. Никой не ми обърна внимание. Даже майка му и баща му, те не знам за каква ме мислеха. Никога не са ме харесвали. Сигурно си мислеха, че съм им развалила сина. На 9 септември вечерта си бех самичка вкъщи и това стана за 5 или 10 минути. Родих в кухнята на земята и не помним какво се е случвало след това. Хвърлили са ме още като съм се родила. Ей така, извадили са ме от корема и право в дом. Няма 6-5. И така 18 години. Не помня първо къде са ме пратили. За кратко е било, много малка съм била. После в едно забито в нищото село, там имам спомен за ужасен глад. Само хляб и сол и нищо друго. Бяха ни оставили да мрем там. Време е да се събудим. Ти се завърна тук да търсиш образците. Изконните понятия, върху които израсъл Homo sapiens, които старата цивилизация вече е амортизирала, износила е. Тя затова и ги измисля тези бебета от епроветки, донори на сперма и сурогатни майки, защото са закърнели уния сакрални трепети от тайнството на зачатието. Невъобразимото усещане да носиш плът в плътта си, каква велика тайна! Сега и там се е напъхал всевиждащото и всеядно око на скенера. Няма нищо тайно, всичко става видимо. Всичко става изчислимо в кеш. Тия тук това са усвоили много бързо и го повтарят като мантра. Time is money. За тях Медея, твоята Медея, в която заедно с Елиас Канети привиждате възможната си майка, е възможна само като туристическа атракция. Ако я имаха, биха разпънали в палатката на Кита Голиат, ей там. В подножието на гърбавия турски мост.